Значи аз харесвам българската музика, предимно смисъл от нея харесвам BG Rap и любимите изпълнители са Некро и Сафето. Да, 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 това не е шега! Разцветали ябуди и круши, папали тумари на трикой, выходила на брикачуша, над високи били на крутой. От българските песни също така не харесвам по-фолка, защото смятам, че е някаква ненужна тая музика и да не съществува, да не съществува семията. Моля, казете, деда сега, как ще играе тази дега? Кой ще ви каже, лажа оти? Защото знам, че другите момчета нямат баски на лалета, нямат твоите сини очи. И сега ще ти призная, с теб обичам да играя, ти си принца на моите мечти. Оранжево небето, оранжево лето, оранжево тревата, оранжев е градът. Даже мен да ме няма на белия свят, потърси любовта ми, стърче пролетен цвят, потърси ме, намери ме. Това беше! Браво! Благодаря!